Изчакващите тирове, които се трупат по булевард България в посока от Мартен към Дунав мост, няма да могат да правят обратен завой в малките просеки между двете платна. Това бе решено на работна среща с представители на институциите, имащи отношение към трафика в района и създаващите се предпоставки за пътно-транспортни произшествия при формиращата се колона от тежкотоварни автомобили. Да се обезопаси този участък, като за целта се постави временно съоръжение в тази просека, което да не дава възможност на автомобилите да завият в обратна посока. Което смятаме, че ще реши временно въпроса, а дали после областно пътно управление общината, защото там собствениците на пътя са различни, ще реши да постави еластичното съоръжение в цялост, т.е. да бъде изградена изцяло мантинила, това е въпрос на вече бъдеще. Просеките са общо три, но общо взето се използва първата просека, която е най-близо до кръговото движение. Там са констатирани няколко пътно-транспортни произшествия. Имаше колебания между поставяне на бетонни блокове, на заградителни колчета и ще преценят на место ангажимента на общината и областно пътно управление в най-кратък срок да обезопасят по този начин тези просеки в мантинелата.